Точка 5 от лекцията се казва изключване на слой само в даден viewport. Значи тази команда също е много използвана в нашето ежедневие. Ще ви дам пример. Имаме едно вертикално сечение, което трябва да го представим в чертежа, да се вижда изцяло. И след това искаме да представим само детайл от него, само част от него, примерно среден детайл, долен детайл или горен детайл, няма значение. Примерно за този пример искаме да го покажем цялото сечение в чертежа. В момента това е принтскрин от модела. В него виждаме, че имаме два типа размери и стилове. Едните са много големи, които всеки ги вижда хубаво, другите никой не ги вижда, но има и размери и текст оформени за мащаб 1:2. Така, как процедираме, ако искаме да замразим даден слой, при положение, че вече върху обекта има два слоя, които са в различни мащаби. Правиме си от вертикалното сечение, което беше в модела, правиме си един viewport вече в лейаута, който го оформяме в мащаб 1:2. Виждате в момента, преди, че тук се виждат и големите и малките текстови линии, което ние не искаме да е така. Затова използваме командата горе обградена, тя е замразяване само на слой само в даден viewport. За да го направим това, трябва да кликнем в viewport-а, той да стане активен. И тогава избираме отпадащото меню със слоевете, иконката, която замразява дадения слой само в текущия viewport. И в момента виждате след, че не се вижда хубаво на снимката, но тук са само размерите и текста, които отговарят за мащаб 1:2. Ако се върнем в моделното пространство, ще видим, че и двата слоя са си активни, защото тази команда не е глобална, в смисъл това замразяване не е глобално, а това е замразяване само за дадения viewport. Докато предната команда, от предния пример, когато замразим в модела, това е глобална команда и замразяваме всичките обекти изцяло в целия чертеж.